Втора част на Грамадан глава. Сега тук... ето моята карта, която съм намери. Да, хеме мъничко. Сега ще ви кажем къде сме. В Самар 2. Така де. На... Те над нейните 16 часа. И сега започваме. Сериозно. И старт. Много се бута тая игра, ама нищо подобно. Не ги лягаш! Първа! Не, това. Рая! Ти голяма цица! Първа! Чакай, пайка е първа. Мина сега не ми вървеше така. Айде, давай, ставай, камерата е чиста. Чакай! Ставай. Чакай! О, това е много гадно. Първа! Ето го. Не се пишеш в канала. Николата глава на Бога. 3, 2, 1. Първа! Много е високо. Чакай. Ой! Чакай! Първа! Първа! Чакайте. О, не. Къде се запупа? Ау! Ау! Коли? Няма ми дърпай гадка да се гласия. Първа! Първа. Ами, тук е войното сам. Аз нищо не мога да опитам. Опиташ ли? Да, нищо не пипна. Да, не знам, тук го няма. Тук ето го. Посреда, ето. Така. Айде, аз. Чакай, Рада. Първа! Лепенката вкусна. Решаваш труд с Никол. Аз съм първа. Ето го. Лайното. Все пак аз бил. Така, сега ние сега играем. С Никол. Ти имаш много! Да. Аз. Чакай, Сами. Първа. Лепа. Не се разбира. Чакай. Извади се ръката. И. Сам. Първа. Така. И Сега си беше изпълня. моята Първо, лепенка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз съм 7. 1, 2, 3 поли. И 5. Ето тази беше лепенката, но аз не я намерих. Само да покажа. Кочан. И да, така. И това беше нашия канал. Ако ви е харесало, се абонирайте и харесвайте. И пишете в коментарите до скоро.